Английската гимназия е едно от 18-те училища в Бургас, в което има поставена специална пощенска кутия. В нея учениците могат да подават анонимни сигнали за продажбата и разпространение на наркотици в и около училищата. Това е едно място, което действително няма проследяване с камера. Тук се събират много деца, така че във всеки един момент те биха могли да поставят. Прокурори и полицаи се срещат с учениците от средните класове, за да им обяснят както вредата от наркотиците, така и наказателната отговорност, която подрастващите носят в случай, че разпространяват или държат в себе си наркотични вещества. Много често ни търсят ден по-късно, а защото ние оставаме и телефони, на които да бъдем потърсени, без да съобщават името си дори. Лични и семейни проблеми, любовни драми и неуспехи са причините, които най-често тласкат младежите да посягат към наркотиците. В България няма работа, както гледате. Все младите хора прибегат до по-бързи методи за печелене на пари. Предпочитат да продават наркотици, за да изкарат по-бързо пари. И смятате, че ако има примерно такива кутии по-навреме, ще подадете сигнали, ще им се помогне на тези деца? Да. От полицията разчитат, че учениците са по-информирани от възрастните за това кой употребява и кой разпространява дрога в училището им. По какъв начин в тези кутии ще бъдат отсявани фалшивите от истинските сигнали? Реално ще се прави така проверка на всеки един от постъпилите сигнали. А от общината пък са купили слюнкови тестове за наркотици, които ще бъдат разпределени в лекарските кабинети в училищата.